На много готина ли си мислиш тази корона? Ами да, ти какво си мислиш? Как може да ми откраднеш детенцето? Сега ще видиш ти! Свършено е с теб, овцо такава! Моля те, спре, моля те! Айде да отидем при мъдрата мравка! Тя ще знае какво да правим. Да вървим и да не губиме време. Не е много тежък път. Не е много тежко. Няма да оцелем. Като стигнем, сигурно ще сме преуморени. Няма да може да се държим на краката си. Не. Колко време ни остава? Минаха 10 години. Не. О, най-сетне стигнахме. Може ли да ни дадеш съвет? Преди 10 години овцата ми открадна детето и сега съм без дете цели 10 години. Аз го откраднах, защото той ме обиди. Сговорна дружина, планина повдига. За това ли ходихме цели 10 години? Сговорна дружина мравка убива. Не!